Аз ще го разсипа аз. Ама откъде ще го разсипваш? Плоска спъркана така. Само сяда летите стоят така. Имам! Ма в гащите ми. Ма си иначе после не. Не да му е да е, не цвингуваме това. Абе, не ранете го, бе! Отлява отзад, Амир, не тебе! Тук сега гаджет, къде избега, бе? Абе, тази от и 4 сте там, бе? Да, това. Излезе едно една етриска без един таз. Не се базикам. Това другата дизела, също така моята. Да, бе. Не се базика, викам, да. Да. Абе, това ако падна, оре го дирим. Чакай малко, бе. Няма малко кормило ти там да бъде се въртиш малко. Сега. Оп, и почвам да бръмча. Чакай, че мога да има удар. Това не е пацата, бе. То ли? Аз чу да не познат това, бе. То сега него е лепенките, не мога да разберем кой е. Да, той нарочно има. Ага. Че има някакво напрежение да видим. Знаете, нали да съм бил книжка. Зима, ли? Чакай. Ма са бе такова, бе? Не, слезе. Аз съм Кога снима ли това, бе? Да, снимаме. Да е бил въшката модела. Те снимаме хай дефинишън, бе. Колко пари е това? Зма се гаджет. Ей! Ма няма, ти дъжд толкова.